Тенисна гледка, 10 декаров двор със собствен тенис корт, 3-4 просторни спални. Това са част от капризите на българина, който търси луксозен имот. Вилните зони на Бояна и Драгалевци отдавна са се утвърдили като предпочитано място за хора с пари. Най-атрактивен сега е районът на Панчарево. Той привлича богатите не само заради природата и простора, който предлага на фона на другите презастроени места. Тук се намира и едно от най-престижните училища у нас. Ние усетихме малко по-късно кризата. Общо взето първото 3 месеца на годината за нас беше доста силен период. И тогава успяхме да реализираме няколко така сделки над 1 милион евро. Весела Илиева е в бизнеса с имоти от 12 години. Въпреки, че сегментът на луксозните имоти е един от най-стабилните на пазара, през последните месеци финансовата криза удари и него. Интерес към уникалните имоти все още има, но има и драстично сваляне на цената. Така, например, ако резиденция в френски стил в Драгалевци е струвала 2 милиона и 200 хиляди евро, сега тя се предлага с 400 хиляди по-малко. Апел ни е към нашите продавачи, че ако искат наистина да продадат своя имот, трябва да предложат една пазарна цена. А пазара е горе-долу 20-30% на цените са, така, са паднали. Въпреки кризата, инвестицията в луксозен имот си заслужава, защото ставате собственик на нещо уникално, казват експертите. Интериорното обзавеждане не е толкова важно, защото модата се мени. Избирайте имота си по красивата гледка.